Тук откривам един по-различен свят, в който човек може да се разтовари, да се отпусне, да забрави за ежедневието. Общувам с много нови хора и различни, които мислят за други неща по-духовни. Миналата година танцувах за първи път и тази година вече упорито танцувам паневритми. С самото идване тук, най-малкото с уважението към тази общност и въобще към всички общности, човек вече става по-духовно извисен. Учителя е един пратеник от невидимия свят, от света на светлините. Той е едно същество, в което Бог може да се всели и да предаде едно велико Слово Божие, което ще се разпространи по цялата земя, и по целия космос. Той ни учи как да живеем. Учи ни един разумен живот, да живеем сред природата, близо до природата и винаги да приемем от природата енергиите и силите, които тя съдържа в себе си. What I love about the methods of Peter Donov is that they are practical, effective, and cheap, inexpensive. They're open to everyone. And he explains in a beautiful way how you can allow the vibrations in through your eyes, and they will go automatically to all the parts of your body that need them, and you are healthy. He said, my only teaching is love. Учителят е смирен, глота, тих. Той ни преминаваше със своята любов. Наистина вярвам в неговото учение, в това, което той говори, природата, в това, че тя наистина зависи от нас. Diese Lehre ist keine Religion, sie ist eher eine geistige Wissenschaft und eine Form der modernen Spiritualität. Also sie hat natürlich tiefe Hintergründe, also in der älteren Kultur von Bulgarien, aber auch aus Palästina und Ägypten. Das hat sich hier verbunden. This tradition, like the Native American tradition, is a way of life. The joy, the radost, the joy, is very important in this tradition.
The one word that comes to me that I love the most is purity. Любовта между хората и за възможността да се прощава. First, love, wisdom, and truth. Goodness and justice. Second, to live in harmony with each other as brothers and sisters, to practice the love that we talk about, but to practice it, forgiveness, and so on. Third, to live in harmony with nature, to respect and preserve the nature as a living force. And fourth, to move in a sacred way on earth. I mean, my vision is one day all the world will be like the Paneurhythmy. 32 година. Тук един брат, Лулчев, който е бил ясновидец, казва на учителю, ще стане голяма буря тук, дай да слеземе долу. Той казва, не, аз оставам. Die Entdeckung, die ich hier gemacht habe, ist, dass diese weiße Bruderschaft etwas Wichtiges zu sagen hat, also für Europa und sogar für die ganze Welt. Und dass diese Stimme, also von Bulgarien, nicht gehört wurde, also hat mit dem Zweiten Weltkrieg und mit dem Kommunismus zu tun. Maria and Joro had this camp for the foreigners for 30 years during communism, can you imagine? Not always here in Rilas, sometimes over by Musala. And for all those years they risked their career, their freedom, their life even, to be host to people when it was absolutely illegal. Всеки, който беше последовател на учителя Бенеса Дано по време на комунизма, не беше добре дошъл в обществото. Тоест, той непременно имаше проблеми. Аз също съм имал проблеми и съм бил викан 5-6 пъти в полицията. Спомням си, тогава те ме разпитваха, 3 души, ме разпитваха доста подробно, така за моите идеи, за моята философия и така нататък. Разбираха и ме заплашваха. Агитираха ме, че трябва да, ако искам да имам бъдеще в завода, в който работех, да израствам и така нататък, аз трябва да се откажа от моите идеи. И след това ми дадоха един лист, бял лист, връчиха ми го и казаха накрая, сега искаме от тебе да напишеш имената и адресите на всички последователи на учителя в Габрово. And if you were found here, they put your name down and who knows what would happen to you. I mean, I just feel very happy to be a small part of this great story because my friends are these people who are true heroes, who have this courage to risk their life, their freedom, to practice this faith. Той лист обаче стоеше бял и чист и аз и нито за миг не посегнах към химикалката. Когато те дойдоха след час и видяха, че листа е бял, бяха много разярени и ми казаха, докато не попълниш този лист, ти няма да излезеш от тая стая. И аз им казах така, че те могат да правят каквото искат с мене, но аз никога няма да напиша нито едно име, няма да предам никого от братството. Защото това е моя идеал и аз съм готов за него да поема всякакви жертви. И Лулчев си тръгна заедно с 5-6 негови последователи истина и слизат. И учителя се ядоса и казва, знаете ли какво значи да се напусне школата, защото той предава уроци. Erst 1990, also wurde es wieder sichtbar und zieht es wieder viele Menschen nach Bulgarien. Also besonders Menschen,
die von einem Schüler von Peter Dünhoff, der nach Frankreich gegangen ist, also Michael Ivanov, also über diese weiße Bruderschaft gehört haben. Там също имат школи. Това е на Михаил Иванов, които са към Франция, но прави се по друг начин. Значи, и сме свикнали да посрещаме изгрева, да се молим, а там повече залагат на медитация и на други неща, което е малко различно от нашето виждане за духовност. Ich habe da schon einiges auch vom Peter Dünhoff lesen können, aber vor allem auch vom Ivanhoff. Es war einfach so lebensnah, alles das, was er geschrieben hat. Auf einer einfachen Art und Weise geschrieben und nicht auf diese veraltete Art und Weise, wie das der Peter Dünhoff geschrieben hat. Wenn ein Meister etwas schreibt, schreibt es auf eine Art und Weise so, dass das rüberkommt zu dem, der es liest, nicht? Und vor allem zu den Leuten, die zu seiner Zeit gelebt haben. Той много млад отишъл във Франция и за мен той не е разбрал учението, защото ни там го слушаме. Примерно там правенето на духовност е така, имат видеокасети, видеозаписи на Михаил Иванов. Той 86-та година си отишъл, 1986 година. И почти всичките му лекции са на видеозаписи. И се пускат, той на френски говори, превежда се директно на испански. Но това, което слушаме и с годините, когато човек чете така словото, разбира, че огромна разлика, да не кажа, няма прилика. Seine Lehren sind frischer, nicht? Он полегче воспринимается, он попроще, и литературы по нему больше. Поэтому, в общем, в России больше распространен Айванхов, чем Петр Донов. Но, читая Айванхова, часто люди задают вопрос, а где первоисточник, откуда это произошло? Aber der Ursprung ist da, ne? Все пак е свършила една добра работа, аз съм убеден. Учителя от най-малкото зло е избрал Михаил Иванов да отиде, знаейки всичко това нещо, нали вие го знаете. По този начин те научават, че има братство тук, че има миров учител, нали? Всъщност учител на тяхния учител. Und ich bin mir sicher, wäre er jetzt lebendig, hätte seine Lehre sicher anders geklungen. Und er hätte sich sicher ein bisschen angepasst an die Menschen. Действително става една страшна буря. Вечерта събаря почти всички палатки, са 5-6 палатки и т.н. И сутринта всички братя се събират тук при палатката на учителя. Той беше долу, нали, палатката. И му казват, учителя спи тая буря, лагеря отива. Учителя излиза от палатка си, обръща се на запад, казва някаква дума, маха с ръка, десната си ръка така, и звята започва отива. Намалява и спира. Dazu also gibt auch die Lehre von Peter Dünhoff noch eine Möglichkeit, Bewusstsein zu entwickeln für neue soziale Verhältnisse zwischen Menschen. Also wir wissen nicht mehr so gut, wie wir miteinander umgehen müssen und wie wir zusammenarbeiten können. Man muss da wirklich so miteinander umgehen, dass eine kleine Keimzelle entsteht für eine neue soziale Zukunft. Und das wird hier geübt. The feeling you have in a community like this, where people come together to support one another and have a singular focus, it's sort of a microcosm of what could be possible for humanity as a whole. And it's really important that it's possible for us to experience this from time to time, because it makes us aware of what we could do if we put our minds to it. Тук нищо не влиза. Братството е като едно голямо семейство. Много приятели, много познати. Всички са доброжелателни, добре настроени. И всъщност това ни крепи там. Учението и братството.
where the first thing I let go of was watching TV. And I have not watched TV for the last 5 years, which has brought many blessings into my life. And every day I let something go. At the time I was living in Venice, California, where if you put something out on the street, people take it immediately. So I put something out on the street every day and it was gone. And every day my life filled up more with things that I wanted in my life and opened space for new things to come into my life by letting things go. My teacher was right, and if I wanted to present this tradition from Bulgaria, then I must show respect and I must come. So I was afraid of heights, and I had not climbed mountains for 20 years. So I said, okay, Phyllis, you will go because you want to teach, so you will go. And a very interesting thing happened because I thought, okay, it came to July and I must be ready to go. I thought, oh, I should go and buy the latest camping equipment so I shall be safe and comfortable, right? Or I thought, oh, I should go run and jog and get myself in shape so I can go. But that is not what happened. What happened was, very interesting, people began to call me on the phone and say, Phyllis, what do you think about this and this? Or they would come to my house and they would sit by me and they would cry and tell me. And all of a sudden, people wanted to know how I could help them. And then I understood, oh, this is how I must get ready to go to Rila. That my life is a life for other people, not for me. Eben was auch draufsteht auf diesem Felsen, zu versuchen, wie eine Quelle zu sein. Einfach immer aus sich herauszufließen, einfach immer durchzulassen und zu geben, nicht? Weil ich finde, im Leben gibt es nichts Schöneres als geben und das ist einfach eine Zufriedenheit für sich selber. Един брат му каза, учили бе, защо не спяхте с нощи тая буря, да не знае колко палатки паднаха. Защо оставих се, казва, тая буря. Той казва, вижте какво, вие тази буря ще преживеете и долу на земята. Но казва, тук като я преживеете, ще имате една голяма опитност, добра, и това като отидете долу, ще ви бъде играчка. My own definition of suffering is attachment to pain or attachment to challenge, which is actually, in my opinion, contrary to the development of the soul. And when one is fully in the challenge and in the pain, it creates growth and creates joy and creates new things to come. Не може човек да развие умът си, не може да развие интелекта си, ако не мине през страдание. The discipline to get up while it's dark. And I practice patience to stand and to wait and to be vigilant. So I practice virtues. And just to be still and to listen, to hear the song of the birds, to feel like I'm part of this whole organism, that it's the cosmos. So that's one level. It's like I become a partner with God in creating the day. And then another level, I think it helps to train the consciousness to think, what is the consciousness behind all of creation? And in another way, it helps me to connect my consciousness with this great consciousness. I'm just a little part. And somehow then, it brings something very special to the day. By meeting the sunrise, it's like beginning the day with the powers of nature. Трудно да се каже какво се чувства.
човек трябва да знае да се моли, за да го усети по особен начин и зарежда. What I pray for is a world in which everybody feels joy and life, in which there is no need for the suffering that we feel, which doesn't mean that there's no need for challenges or for pain, but the suffering that, the needless suffering of humanity. Както всички се молим, да имаме постоянна непрерывна връзка с невидимия свят, за да може в трудни моменти, на кръстопъти да изберем правилния път. For peace, for harmony, for healing, and for love.